Боби, имам търсене за хубав тристаен апартамент, обзаведен или до ключ. Добър инвеститор. Имам уникален тристаен апартамент в Магнолия Резиденс с включен гараж в цената. Искаш ли направо да го видим? Ако и вие искате да видите този апартамент, свържете се с нас. Ние сме Прима Каза Имоти. А вашия дом, това сте вие.